Аз лично смятам, че всяка една община трябва да си направи програма и незаконните постройки, особено тези, които са строени от подръчни материали и са опасни за живота на хората, които ги обитават, трябва да бъдат веднага събарени. И тук възниква вашия въпрос, какво става с това население? Аз мога да ви отговоря много просто. Това, което прави всеки нормален гражданин в Република България, който работи, изкарва си прехраната, отива, найма си квартира. В България има хиляди села, в които почти няма хора, а има празни къщи. Отиваш, наемаш или купуваш дом, ремонтираш си го, живееш законно, спазваш законите, не биеш съгражданите си, плащаш си тока и водата. Това трябва да стане. Аз не виждам какво трябва да стане.